Хайде, записваме. Диви, уит. Подвижу сега. Ей! Ей! Маймунка! Купай си, бе. Дай ръчички. Дай ръчички да стане, Диви. Какво беше? Ага. Снимам те. Туп! Ай, сега. Ела при мама. Айде при мама. Диви. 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 Ей! Ти си се преспа, май. Снимай си, бе, телефон, кажи ало. Ало, ало. Бейби, ало. Ало. Ей! Да вратата ще отваря. Само че чакай да измести. Я виж камерата е нагласи да мога да опана. Sai o copo embrulhado. Sai. Диви. Можеш ли да го снимаш? Така, браво. Браво! Колко голям? И колко голям си можеш? Диви. Ей. Ела прямо. Леко. Внимавай. Ела. Ей. Айде си притачи. Тата. Тата. Да. Мама. Баба. Мама. Мама. Кажи мама. Баба. Баба. Диди. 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 Я виж твоите блузки. Ти твоите блузки, Диви. Ще ти ги облече. Толкова голям, Диви. Толкова голям. И си ти стана? Да. Толкова голям. Да. Толкова голям. Дай блузката сега. Дай да затворим вратата. Те са твоите блузки, нали? Ушета набързо. Ушета набързо. Диви, айде да се къпиш. Айде да се къпиш, мама. Хубаво. Айде, край на видеорепортажа тогава. Айде. Бейби, бейби. Кажи чао, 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 чао.
Ciao, ciao, ciao. Ciao, ciao.